Здрасти, хора! Аз съм работих вече. В момента е 7 и съм приготвен за пътешествие с Руди. Заминаваме за Фанари, Гърция. Предвид, че ние е малко времето, имаме 3 плътни дни. Сега мисля да си фърля един душ, да дребна 2-3 часа и някъде към 12 часа вечерта да тръгнем. И предполагам около 6-7 сутринта трябва да сме на локацията. Айде, продължим. Калиспера! Спяхме, стигнахме до Фанари. Ето е водата, кристално чиста е. В момента 8 часа сутринта, направихме пътя 7 часа и половина. Рулито доста ме измори. И мисля да легна да дремна 1-2 часа и после се поразходим из района. Добро утро! Намираме се пред манастир Свети Николай. Има 3 входа, този му е главния. На центриране на 25 км от Ксанти и Комотини. Мисля, че това беше най-голямото езеро в Гърция, ако не бъркам. И другото интересно е, че има части от съхранява копия от чудотворната икона на Пресвятая Богородица. Добро утро! Намираме се на село Паралия. Се пада. Ето е там. Спахме тук. Нека го е Рурито. Даже е Тасос се вижда. Ето е остров отсреща е Тасос. Щях да гледам кой е на картата, ама ще е малко по-късно. И така гърците са си изчистили плажа, почти са готови за слизане тук.
И днеска къде ще ходим, не съм мислил още. И утре ще се прибираме. Времето беше много подходящо. Вчера почти целият ден валя дъжд. Днеска по прогноза е, че ни го дадат. Тъй, че мога да направим на плащи. Айде! Добре. Здрасти, хора! Пак успяхме да забремем благополучно, но не беше като предните пътувания. Този път имахме доста технически дефекти. Оставахме без хладилник. Там доста наваля дъжд, протечни една така пандура. Имахме проблеми по горивната стена на двигателя, но все пак успяхме да се върнем. И в предвид, че зимата го бях оставил в доста известен сервис български за кемпери, сега се налага да го върна пак и може би ще един месец там да оправят нещата, които вече бяха ремонтирали и те се счупиха отново. И друго за Гърция, наистина контрол е много засилен.
почти на всичките места, където спирахме, минаваше полиция, гледаха на маси, столове, тенти, извадили сме, не сме ли. Съобразявали сме се с законите им. Не са нагубяли, нямаше проблеми от тяхна страна, но наистина контролът е много засилен. Опитах се да снимам някакви по-интересни неща, но все пак Гърция е известна с това, че няма много забележителности, известна е с плажовете си, морета. И друго не знам. Надявам се да ви е харесало видеото. Това от мен. Чао и до следващото видео.